Мизар, Venetian Faux и Marmorino са три престижни полирани мазилки на продуктовата гама на Adicolor, които със сигурност ще внесат изтънченост и италиански дух във всеки интериор. Мазилките отлично хармонизират както с старинния, така и с съвременния стил. Марморино е покритие на варова основа със съдържание на тъмни зрънца, Мизар е минерален продукт на варова основа, докато Venetian Faux е на основата на синтетична смола, което я прави лесна за отцветяване и нанасяне. С мече или четка нанесете основен слой от грунт Fondo Universale, разреден с 20-30% вода, и оставете да изсъхне. Нанесете първия основен пласт от отцветения продукт върху цялата повърхност в тънък слой, като използвате чиста неръждаема маламашка с обли ръбове и оставете да изсъхне. Продължете с финалния ефект, като използвате същата маламашка, поддържана непрекъснато чиста. Нанасяйте в неравномерни кръпки с размер, подобен на този на маламашката, и заглаждайте всяка кръпка в движение. Упражнявайте силен натиск върху инструмента, за да излъскате покритието и да засилите типичния блясък. Ако желаете допълнителна защита и по-голяма лъскавина, нанесете последна ръка от Easy Wax с синтетична гъба и преди да изсъхне, полирайте добре с мек плат. Тези висококачествени полирани мазилки създават забележително лъскаво покритие, което придава несравнима елегантност и стил на всяка стена. Изключителен представител на Adicolor за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adicolor.bg.